Здравейте, аз съм Ангел Петров от Международния отдел на Дневник и съм вашите очи и уши в Сърбия в момента, където се провеждат тройни избори. Президентски, парламентарни и за местна власт, включително столицата Белград, където се намирам в момента. На теория резултатът е ясен според социолози, тъй като ще спечели управляващата Сръбска прогресивна партия на почти всички нива. На практика се очакват промени. Опозицията се връща в парламента. Кандидатът ти Здравко Понош има шанс за добър резултат, с който дори да не стигне до балотаж срещу сегашния държавен глава Александър Вучич да се очертае като силен лидер на опозицията. А на ниво местна власт, неписаното правило е, че ако някой иска да овладее националната политика, първо трябва да влезе именно там, в парламента на столицата. За опозицията това не е невъзможно, тъй като се очертава управляващите да не получат мнозинство в този местен орган. Залогът на тези избори, чисто геополитически, също е много голям и до някъде надхвърля въпроса, кой просто ще управлява. Става дума за отношенията с Европейския съюз, става дума за това дали Сърбия ще наложи санкции на Русия заради войната в Украина, под какъвто натиск се намира в момента от Запада, и всички чакат какво ще направи Вучич след изборите. Става дума дори за въпроса за това как ще се реши спора с Косово, в който Вучич обещава нормализация от години и всеки път отлага решението до следващите и следващите избори. Не е сигурно обаче дали избирателите припознават този залог. Сигнал за това е, че към 14 часа местно време активността беше едва около 30%, колкото и на предишни избори. А може би не припознават политиците. Мнозина смятат, че Вучич подкопава демократичната държава и слива правителство и партия, а мнозина обаче също така не харесват опозицията, тъй като я смятат за дискредитирана, нерешителна, пълна със стари лица или всичко това казано на куп. В края на краищата може да са важни за избирателите и сигналите за редица изборни нередности, които бяха дадени в последно време, за които предупреждаваха активисти и които биват отчитани и сега. Пример са случаите на масово довеждане на избиратели до урните, някои от които вероятно държавни служители, представители на малцинствата. Съобщава се и за други нередности, опозицията предупреждава за масови манипулации, а пък властта се опитва да изплаши гласоподавателите с риск от насилие и размирици тази вечер. Дали ще е така, ще видим в следващите часове. За най-важното от резултатите и още по-важно развръзката и какво означават те за Сърбия и Балканите, следете Дневник следващите часове и дни.